Детската архитектурна работилница идва като продължение на друга част от Пиеро, именно стихове за къщи. Изобщо идеята да включим архитектурата на фокус в Стара Загора възникна още по време на подготовката на Пиеро. По същия начин възникна идеята за детска архитектурна работилница, която се беше обсъждала и на по-ранен етап, и сега и дойде точното време да бъде изпълнена. Свързахме се с Маги Ръжева и с Косара от София и те откликнаха на идеята да се включат в инициативата. Аз съм част от кукления театър в ателие Кукли и декори по образование и по професия съм архитект и всичко някак си се напасна много хубаво, за да можем да случим тази работилница. Какво могат да направят един архитект и един сценограф в една детска работилница? На какво да научат децата? Първо на много свободно въображение, пространствено виждане и това да знаят, че картинката може да оживее и в триизмерна форма. Целта, всъщност много хубаво, двете изкуства са ръка за ръка, защото реално ние пресъздаваме по този начин някакви сгради в много пиесите в куклените театри, куклените постановки. И реално се създава свят, едно малко градче, в което оживяват едни персонажи, което пак е свързано с архитектурата, декора, така или иначе могат да си бъдат взаимно помощни. Да, така е. В сценографията, в истинската сценография, куплената в реалния живот, има много архитектурно и инженерно мислене, за да можем да построим декори. Някои декори са сложни, големи и се изисква наистина архитектурна мисъл. И всеки сценограф е и малко архитект. Не може без това. Той трябва да познава материалите, трябва да познава конструкциите, трябва да познава как се държат и какво може да получи от тях, за да създаде пространството, което е в главата му. И наистина тази тема на архитектурната работилница днес е много хубава пресечна точка между архитектура и сценография и мисля, че ще се получи нещо много хубаво. Ще направим театър в кутия, като има различни варианти, децата, които си изберат. Това е просто един пример. С този замък. Реално целта ще е да използват различни текстури и обеми, за да съградят своята сцена и да си нарисуват декор, където искат да има средата. Може да е парк, може да е сграда от тук. Ще им дадем и такива примери за характерни сгради от Стара Загора. Въобще тяхната фантазия и да може да им стане като дори домашен продукт, играчка, което ще си тръгнат. Аз смятам, че куклената форма дава възможност по друг начин да достигнеш до текста, да активира въображението ти по друг начин. В сравнение с драматичния театърен предика, да не говорим, че в последно време тези форми така се преплитат, имаме вече кукли, предметен театър, драматично, наживо актьори. Така че в този смисъл театъра се развива като симбиоза между различните форми но той си има уникално място. На мен лично много ме говори. Аз искам да видя Шекспир, като представят за възрастни. Ето сега ще видим Макбет, престъпление, наказание. Друг поглед, друго сетиво възбужда и може би някакси по-задълбочено. Може би преувеличено, така си мисля аз. Before I came here, I knew very little about Bulgarian puppetry. My specialty is more puppetry in Asia, and I know a lot about Europe, Western Europe, and obviously in the United States. We seem to get a lot of performances that come in from Western Europe, but I knew very little about Bulgaria. First of all, I'm impressed that the Pierrot Festival is such a mix of not only puppetry but other events in the city. And I feel like the shows are much more integrating puppets and performance of puppets with human performers. And in the United States, puppetry is not really state supported, so artists are independent artists.
There are a lot of small downtown theaters that do experimental theater that now also host puppetry presentations or festivals and projects for supporting and helping to develop new performances. So the productions feel bigger to me here. I think it's a really rich art to mine, especially right now. I think the culture is, because of the internet, because of all the, media, audiences are inundated with imagery. And so to go to the stage and to see the kind of visual world that you can see in other media, but something that's live and happening in front of you with skilled artists, I think that's a really rich art for our moment. So I was told that this is one of the few adult puppeteering festivals. So I was really excited because it's usually mostly for children. So I was excited to see the program, and I was expecting a lot of different art forms and like puppetry, maybe experimentation or like mix with other maybe dance or other art forms. And so far we've seen a lot of shows. We've seen Bulgarian shows, we've seen a show from Spain, a show from Italy. Today we're gonna watch one from Kazakhstan as well. So very varied and lovely program, really like well taught, very curated. And I'm excited to see the rest of the festival. Фестивал, който събира хората. Не за първа година, защото аз самата за първа година съм член на журито, но съм идвала като журналист, като човек, който се интересува от театър и драматургия и знам, че се превръща в празник. Заради срещите, заради спектаклите, въобще заради тази атмосфера, която Дарин Петков и Таня успяват да създадат, да съберат хората на едно място. Куклен театър за възрастни понякога звучи кощунствено. Хващала съм публика, отделни реплики в хора пред София, пред столичния куклен театър, които казват какво е това. Но истината е, че всички ние, дори като родители, в момента, който гледаме един куклен спектакъл, ние търсим нещо за нас. На мен самата ми е необходимо това двойно дъно. Веднъж да чуя историята разказана с деца, когато съм била с децата си в театъра, веднъж да чуя история за мен. Така че това е това късче малко лудост, нуждата от фантазия, нещо, което куклите да ни кажат на нас. Още повече самата история на кукления театър така започва. Той не е детски. Той е истории, които чрез куклите се разказват на възрастни хора. И мисля, че вече все по-рядко ще чуем и ще срещнем изненадани хора, които казват, какво е това нещо куклен театър за възрастни? Чувам доста повече неща от музиката. Актьорите също са ми важни, защото в това изкуство, кукления театър, ритъма, синхрона, всички тези неща в актьорите са много важни и много си личи, понеже съм сравнително нов в изкуството на кукления театър. Виждам с каква прецизност се изпипват и работят всичките малки детайли в текст, в звук, в всичко. И тук на фестивала има наистина брилянтни неща, изпипани с огромна прецизност до най-малкия детайл и това ме прави много щастлив. Това са неща, които са важни и трябва да си ги пазим, да си пазим този фестивал, защото този обмен е безценен. Това изкуство е брилянтно и толкова обширно и голямо. Нещото, което ми прави огромно впечатление и мисля, че поставя фестивала на световно ниво е, че целият град всъщност работи за фестивала. Всичките, дори тази прекрасна къща, в която се случват събития. Просто обмена между хората, комуникацията, това са неща, които оценявам много. Това са различни култури, хора от различни светове и с различни системи на работа, събрани на едно място. Този обмен е безценен, наистина.
Благодаря ви за интереса към нашето любимо театрално изкуство, формат или както искате го наричате ламбе-ламбе. Днес искаме да споделим с вас няколко важни момента от това, което се случва в сферата на театралната миниатюра в България. Аз съм Мария Банова, театър Артленд, основател на фестивал Театроскоп и фестивал Тори театър за бебета. До мен са двете мои безкрайно важни същества, с които всъщност стартирахме фестивал Театроскоп Юлия Коларова и Мануела Саркисян, която всъщност е и кръстник на фестивала, да го наречем, тъй като направихме един много дълъг списък, с който избрахме нейното предложение за име на фестивала. Така, произведението, което ще гледате, се казва "Приказен веселопед" на куклен театър Мале Мале. Когато дъжд не капе и няма силен вятър, тогава знае всички, е време за театър. Мале Мале, мале мале, плеснете с ръце, започваме! Za svaku dobru predstavu ima i publike. Ali ono što je jako važno, pošto postoji predrasude prema lutkarstvu, kada se pravi predstava lutkarska za odrasle, ona nažalost ili na sreću ne sme da bude reklamirana kao lutkarska. Dakle, ona je predstava, večernja i to je sasvim dovoljno za publiku koja hoće da dođe u pozorište. I važno je da predstava bude dobra. I ako je dobra, lutkarska, publici to zapravo ne znači ništa. To je umetnički izraz koji ona ceni i poštuje i nema razloga da se sad nešto posebno naglašava, ali je nama važno interno, unutar kuće, unutar struke, unutar tog lutkarskog esnafa, da se o tome priča i da se to radi. A publika zapravo samo traži dobru predstavu. Mnogo hvala Državnom lutkarskom pozorištu u Staroj Zagori, festivalu Pierrot, što nas je pozvao da predstavimo ovu predstavu. Ona je važna ne samo za nas, ona je važna za ceo lutkarski svet koji pokušava da se bavi lutkarstvom za odrasle i ja samo mogu da aplaudiram na hrabroj inicijativi, na hrabrosti da se svake godine organizuje lutkarski festival za odrasle. Bravo! Наш государственный театр кукол имеет 90-летнюю историю. В этом году нам исполняется 90 лет. Имеет богатую историю. В театре 120 человек работает. Из них творческая группа, наша труппа 35 человек. Еще дополнительно цеха творческие. Вот это куклы делают, там бутафорский цех, административная часть, техническая часть. В общем 120 сотрудников. Последние 4-5 лет уже ставим такие для взрослых классические спектакли, вот как шекспировские у нас, Макбет, Ромео и Джульетта, там много, где-то 7-8 спектаклей для взрослых. Именно вот этот Макбет у нас уже 4-й раз участвует в фестивале. Раньше 2-3 раза уже все, один раз гран-при выиграл, один раз лучшую режиссуру выиграл. 4-й раз участвует в международном фестивале. Но уже Pierrot имеет свою давнюю историю, престиж, уже это 14-й. Давно слышали, хотели участвовать. В этом году получилось. Теперь посмотрим.